Ето го Wranglер-а след обработката. Тук клиента си избра базовото покритие, което общо взето покрива всичко, което е от крайна необходимост. Общо взето всичко без камъниците. Шаси, кухини, прагове, всичко е пълно. Ето го. Още доста годинки ще живее този джип. Стана много добре. Направо изглежда като нов. Това е от нас за сега.